Здравейте хора, днес ще правим анбоксинг на всичките ми парфюми. Имаме две Ариана Гранде и две Сабрина Карпентър и много се радвам. И едното обаче не е опаковано, другите там. И имам едно парфюмчик от Ариана Гранде, където мен сте го виждали още, затова веднага ще. Добре, това е първото. Sweetener. И което е много хубаво. Друго съм забелязала, че като го пръскам и го помириша, ме боли носа, така ме сърпи. Затова ще го правим в едно билетче или в една хартийка. Нямам обаче идея. Ау. От това лище ще правя. Защо толкова напръскава? Oh, that's wasting. Нищо. Мисля, че имам нещо вътре. Хора, ако го помиришете, ще е уникално. Тънно да го помиришете. Това мирише горе-долу малко като на това, което искам. Ама няма значение. Сега. Next. Говоря за това, което горе-долу мирише на такова. Защото това мирише горе-долу както е това парфюм сега. Чакай, ще видим дали мирише. Сега първо обаче трябва с всички ASMR да правим. Окей, готово. Сега next. Приемам само една минута, така че сигурно втора част ще правим и двете. Видиш, почти същото. Не, двете са различни, чакай. Да, различна. И добре, ще правим втора част. За това чао!